престъпление в театъра е загадачен и напрегнат роман, разказваш за убийство, случило се по време на бал с маски в големия театър Лисео в Барселона през 1909 година. Графиня Виктория де Кардона е намерена мъртва на сцената, а в ръката е открит голям рубин, считан за изчезнал преди дълго време. Сега инспектор Игнаси Ркесенс поема разследването на този загадачен случай. В хода на разследването той се изправя срещу много образи и тайни от обществото на Барселона през началото на 20 век. Всеки има мотив и алиби, но истината се оказва по-сложна и интригуваща, отколкото се очаква. Нищо не е такова каквото изглежда и въпреки мълчанието на замесените, Рекесен ще стигне до край, дори с риск да компрометира репутацията на някои влиятелни семейства в Барселона. Но дали ще му позволят да разкрие истината за смъртта на графинята, кой стои зад изчезването на семейния Трубин и коя всъщност е била Виктория де Кардона, разберете в криминалният роман «Престъпление в театъра».